Всички обичайно показват само крайния резултат, който са постигнали, и много малко хора говорят всъщност колко неуспешни опити стоят зад крайният резултат. Особено в случаите, когато човек реши да експерименти. Тества различни техники, различни материали и в някои случаи нещата се объркват. А ето и нагледно какво имам предвид. Това е последната картина, която започнах и не е довършена, защото златистото не ми хареса и чакам да ми пристигнат новите бои, за да пробвам с тях как ще се получи. Вдъхновението за тази картина дойде от Pinterest, разбира се. Сега обаче ще тестваме за издръжливостта. На пръв поглед, като за първи опит, според мен изглежда доста прилично, но ще изчакам известно време, за да видим дали няма да се деформира нещо по нея. Това е едно от другите платна, които жертвах, за да тествам нов метод в 3D изкуството. Ето го и следващото, което го броим за неуспешен опит, защото, както виждате, има пукнатини. Това е третото платно, което пожертвах. Това мога да кажа, че долу-горе се получи. Преминаваме към следващия опит. Ето тук можем да забележим, че не всяка една структурна паста е подходяща. Пореден неуспешен опит с неподходящ материал. Пред Свети Валентинско ето и една скица, която започнах, но всъщност не знам дали ще довърша. И така, хора, всичко е тестове, търпение и нерви, особено когато съм начинаеща в дадено изкуство. Задължително трябва да се убедя в качеството му.